Хей, хей, здравей! Здравейте хора, ние сме Иси Студио. Днес ще играем анкет с тъпия бакшиш. Падна ми дъвката. Ще играем с тъпия бакшиш за ранкет. И той ако иска да каже нещо. Ами, ако ще си купувате Lamborghini, промокод ISI Studio 5 за Код Супол 123. промокод Supol 123 за 300% отстъпка. Да. Ако не искате отстъпка, си ме цунете от... И сега ще играем. Ще излети, бе. Кое бе? PlayStation. Абе, може да чуеш моя лаптоп, брат. Така, хора, значи искам да ви кажа, че по принцип ние сме пълна трагедия с Иван. Въпреки, че бием Монграл и Ласко Кошара. Чая и Ласко Кошара, така. Да, извинете. Въпреки, че ги бием, ние сме слаби. Просто те са пълна трагедия. Да знаете, играем в една игра, дето ако си от 50-то място нагоре, се счита за викториал. Да. Не са. Кой е ранг си ти, бе? Ами сега съм unranked. Аз съм Unreal. Това беше в Brawl Stars. Какво? Аз май съм Unreal. Или това беше в Brawl Stars. Не бе. Това е във Fortnite. Ти си unranked. Аз съм Unreal. Unranked си, бе, брат. Нали виждам, бе, брат. Брат, казваме за пред хората, че сме Unreal. Хора, ние сме unreal. И ако искате клип на Brawl Stars, лайкнете това видео. Беше ето град Power, защото аз съм Мис Power. Pumped Power. Брат, къв пауършот те гони, бе, брат. Къв пауършот те гони. Аз съм Мис Power, бе. Да и... Града как се казва, бе, тапир? Ами... Pumped Power. Да. Ването Марк Макавеев, такъв, как се казва, цитатор? Не. Марк... Кой е Марк Макавеев? Кой е Марк Макавеев? Само това ми кажи. Марк, бе, брат, от Славя. Той каза един много добър цитат. И какъв е той? Важното е да сме живи, брат. И по принцип това си е така, брат. Брат, нокнах един на ранкет. Ние сме на ранг 2, брат. В смисъл не сме... Примерно, като играхме с Макси, бяхме на Diamond и бяхме срещу много тегави. Брат, важното е, че убих някакъв. Чакай, бе, верно, ти си убил някакъв, бе, брат. Да. Това е много добре, бе. Да, ела, тук има меч. Мечунга. Гледаш ли новите съседи? Не. Как, бе? Бат, аз нямам кабелна телевизия. Не се е бавил. Защо? Добър въпрос. Който гледа това клипче е задължен да гледа новите съседи. И всеки да напише в коментарите кой е любимия му там актьор. Това е задължително. Който не го направи не е истински фен на Иси Студио. Но ме кефът, брат, колко са забили, брат, и си мисля, че ние смисъл сме така, сме сериозни все едно. Да, бе, брат, млади, те верно ни мислят за сериозни, брат. Мисъл, брат, това трябваше много просто да го мислиш. Който си мисли, че сме сериозни в момента...
Не, бе, брат, ние наистина вярваме в еднорози, в пълнички, които говорят. Йони, това ще го цензурираш, нали? Кое? Дет псум. Оф, това порисува е много работа, брат. Да, ама мога. Нали знаеш, че треньорите ми имат акаунт? Ай, ама на Левските, бе. Не, на Олимпа. Древе ти на патерицата, значи. Ела за тази лила помпа, че аз тази помпа не я харесвам. Хайде, убит! Виктори Роял! Браво, бе, си! Емоутвай, емоутвай. Аре, ела. Що ме боксна, бре? Не знам. Ей! Лей, как не ми дава го едитна? Бата, чай, че направих нещо, бата, за пореден път. Пипам там, дет не трябва. Бе, има някакъв такова, има нещо, дет свети. Ай. Може да има сладолет. Опа, има човек. Има някакъв Snoop Dogg. Не, някакъв черен. Иси! Те много добри, бе! Чай да го убия за кил. Браво, бе, Иси! Убити и двамата. Браво, бе, ревайвни ме. Брат, чакай. Ела. Браво, бе, момче. Брат, аж колко ми върза току-що. Видех, важното е, че ги убива, брат. Аз Бате, нещо не е наред, ти ме кериш. Брат, слушай, то брат, аз виждам, че ще ме убие и си викам, брат, чай поне то го убия за един кил. Аз имам 3 метки. Видях какво ще ме спаси. Изчакай, бе. Спасяй се. Не, брат, искам и аз желе. То сега е сърдито. Не бе, върши. Не, желето. Я. Брат, не му убиеш желето. Може да го смачкаш. Как? И скочи върху него. Не мога стигна. Това е забавното, брат. В смисъл, те иначе нямаш са забавни тези желета. Не мога. Иси не го взимай, защото ще ни отведе преди златен еднорог, което ще ни даде златна помпа. Казвам ти, той ще ни отведе при златен еднорог, повярвай ми. Какъв златен еднорог, бе, Йони? Не, изгуби се. Това желе е изгубено. Там. Що рибу от вано не се кара. Брат, има кола, бе. При тебе ли, бе? Идва към тебе. Айде, стана, бе, брат. Качвай се. Те идват зад нас са, нали? Айде. Те ни преследват, бе, брат. Да, ама бягаме. Това е важно. Айде, не мой скачим баир. Споко ще им счупа колата. Спокойно и си не се притеснявай. Те и нашите ще щупат. Нема, бе. Вижте ни оставиха. Успяхме да се справим. Заради моите... Отиди да ги дочупнем, Беги, бе. Те нас хора, бе. Откъде? Не там се стрелят така. Добре, и си бер. Защо ми бер, бе, брат? Не знам, брат, ама няма от Иси, той трябва да се прекръсти на Иси бер. Там. Трябва да заобиколим планината. Планина, мен. Добре, брат, това какво е? Скала. Тогава ще има сняг.
Колкото има сняг, бе, брат. И не искала. Аз не можах да го изкача и паднах. За това с какви снимки. Ами твои снимки затъмнел. Ти нямаш и мои снимки. Имам, ама не са такива, където ми трябват. Кой стреляш, бе? Абе, това било върха на борчето, бе. Това не е било човек. Ела, скопни и вижте, това прилича на човек. Верно. Дете, клекна ми се прицелва. Да. Ай, там се стрелят. Там е човек. О, 30. Полетя, бе, то полетя някакси. Ми да, има такова. Той ни ръшка. Абе, то ти е горе на планината. Ей, тук при мен има човек, Йони. Кракнат е то горе. При мен има. Оп, дед, Кирка. Кирчосан. Кирчосък тук един. И аз идвам. Аре му ден си. Бати якото. О, има. Има такова. Абе, това там делалото човек ли? Не. Да, човек. Абе, аз полетях. Верно ли, бе, Йони? Че има човек. Да, виждам го. Абе, аз нямам материал. Той се телепортира, къв това, брат. Абе, това е някакъв бос. Бе, той е някакъв тегъв. Има хора, брат. Убиха ме. Брат, аз умрях. И аз. Аз викам това да е клипа. Ами, добре хора, това беше клипа. Бъдете радостни, щастливи, весели. Да, важното е сме живи и здрави, както казах. Колко кила имаш, бе? Нула. Имам 6 кила, брат. 10-то място, нулата, нали, знаете, че не се бори за число, така че сме първи. Ако искате да си купувате нещо, 300% отстъпка са по 1-2-3, а за 5% отстъпка и си Studio 2. Очаквайте нови клипчета как крием пари. И да, това е. Да. Една отстъпка от 100 лева на 99,99. Една стотинка отстъпка, кой ви я дава? Айде.